хора, за малко прекъснахме. Ще почнем наново. Ще качим поредици на... Там момчета няма да има поредици. Той каза, че няма да има поредици. Ще има. Той няма да има Айди, поредици. влязох. Казват какво да кликат. Ай, Те стъкат са момчета. Ай, папа! Абе, телефона ми се е заредил. Вече да победи. Браво. Много лесно. Ай, бега. За един. Имаме смутана фотография на тези бъки. Да изляза ли да си взема колата? Сега се качим за... Holy shit, вече Нямаш книги. ще пука, дале. Що го няма? Добре, аз спрям игра. Що? Как мога да изляза от YouTube? Чакай. Дай. Искам игра, пак. Хора, сега спрем. Сега Димчо ще ходи да прави пиш. Сега Димчо ще ходи да прави пиш. Абе, никой ли няма от вас кой живее? Чакайте, хора. Да, хора, сега. Хора, направих книга, сега ще направя енчантинг. Бебе. Всички ли ще го ползвам или само ти? Всички, бе. Една, две. Ето, ето, енчантинг. Ти вече най-богатия от всички. Не, Аз вече нямам даймонд. Кой? Но къде? Ще мога да си направим енчант неща. Ама това е тъпото, че нямам даймонд. Сега, значи 4 отдолу, нали? 1, 2, 3, 4. Не е така. Първо трябва да изкопаеш 4. Тогава. Motherfuck. Motherfuck. Вид хора, преди малко пак да се изключи таблета, че Но се тук заведе таблета. нещо. как се пуска видеото? Отгоре има слаб. Ама не мога да ги натискам. Не мога да... О, Боже, да Phantom BG е. Да Phantom BG е много зле. С пускането. Firemaster. Печи. Много е зле с... приятел си ми. Много е зле с водопроводите. И сега колкото да трябва да сложа отстрани? Сега. Отстрани. И 4 отстрани? Да. Добре. 2, 3, 4. Така пак 4. 4. И сега да сложа така. 3. 3 са. 3 трябва да сложа. Ама ще пие едното. Как така не може? Ай, правя, че Не, не. сема, бе. Виж, Чакай. виж, бе. Ето сега. Вземи го. Това ли да сложа? Ето, трябва да се такова към тях. О! Нидър портал! Абе, чакай. Аз не съм бил. Ай, учи там ще стоп. Ай, после Хора. мамка. Ай. Вече богат. О май гад. Ай, чакай. Ще ги пусна и пак ги дадат. Бро, мисля, че... О, шит! Чека, отбъбна ми се. Аз пак.
О, Ван успя да се позареди за това. И Слушай, брат, ама така виждам. довиждане, хора!